на 26 октомври. Вие сте с Култура БГ, аз съм Александър Гюзелева. Ето какво сме подготвили за днешния ден, заедно с продуцента ни Николай Колев. Ще говорим за пореден път за свободата на словото и от какво е застрашена. Очевидно е застрашена. Поводът за този разговор е убийството на френския учител. Наши гости в студиото са журналистите Георги Милков и Георги Ангелов. Здравейте! Добро утро! След малко ще започнем с вас разговора. Освен това, опитът на Русана Бърдарска, българска авторка, книгата излезе през пролетта. Днес тя е в България и ще гостува в нашето предаване. Освен това, за първи път се връщва литературната награда на името на Йордан Радичков. Това се случи на 24 октомври в събота. Тук ще видим една от наградените, която се нарича Зорница Гъркова, както и инициатора на събитието Горан Атанасов. А сега да видим къде намираме Даниела Лалова и какво ще ни представи тя днес. Здравей, Дани! Здравей, Шани! Добър ден, уважаеми зрители! В момента се намираме в пространството на галерия Райко Алексиев, където вече се откри изложбата «Невидимото» – визуализация отвъд паметта, въображението и симулираната реалност. В нея участие взимат общо 32 български художници, а периода, който се обхванат в нея, са общо 100 години. Повече за това обаче ще ни разкажат професор Станислав Памукчиев, както и професор Петър Цанев, но това малко по-късно в предаването. Добре, Дани, очакваме и ще ви включим малко по-късно. А сега първият разговор в нашето предаване е тази, меко казано, нерадостна тема, която покрай всичко останало ни стресна от Париж новината за убийството на френския учител. Припомням случай, свързано е с карикатурите на Шарли Ебдо, показани от него в урок, именно посветен на свободата на словото. Георги Ангелов и Георги Милков, няма нужда да казвам защо сме ги поканили. Те и двамата наблюдават атентатите и всичко, което се случваше през последните години. А Георги Ангелов е бил и преподавател също така. Точно така. И може би Георги, точно от тази... Георги Ангелов, за да казвам към кого се обръщам. От тази гледна точка да започнем разговора. Няма как да не те е развълнувало и потресло това събитие. Още повече, че ти следеш тук в едно от студията на БНТ. Именно точно когато стана атентата в Шарли Ебдо. Ами да, разбира се, тази новина потреси целия свет. Някакси вниманието беше отстранено за добро или за зло от ислямския фундаментализъм и от тези безчинства, които вършиха в Европа, покрай може би пандемията, не знам. Нещата като че ли бяха позатихнали. Това е ужасяващо от няколко гледни точки. Искам само да препомня съвсем кратко. Светската държава във Франция се налага още от 1789 година, а от края на 19 век, по-точно 1882 година, по време на Третата република, Жюл Фери декретира и светското образование. Т.е. то вече е задължително светското образование във Франция. Така че традицията е многовековна, бих казал, във Франция от тази гледна точка. Много е страшно, когато свободата на словото се потъпква по физически начин. Тоест, атаката е ad hominem, а не идеологическа, което е нормално на спора, на плоскостта на словото. Нещата биха могли да намерят своето решение или не. Затова е ужасяващо. И когато това се върши от един младеж на 18 години и по един брутално жесток начин в сърцето на републиката, на светското образование, нещата наистина са ужасяващи. Георги Милков, според вас този знак и за какво е този знак, и това ще ви питам, но ще отшуми ли покрай другия страх, който в момента е този случай? Ще отшуми ли покрай другия страх, който е обхванал света в момента? Вярно е, че покрай пандемията наистина, да, като че ли позабравихме за всичко това, което се случваше преди. Но ето на поредният ужасен рецидив, и това аз съм убеден, че няма да спре, нито ще бъде последното такова издевателство. Но това е знак за наистина много по-фундаментални проблеми. Защото ако поставим въпроса какво е това, което се случва, някои ще кажат, да, това е насилие над свободата на словото, защото всеки може да нарисува каквото пожелая и всеки може да го покаже. Но други ще ви кажат, не, това е обида срещу религиозните сакрални вярвания на една голяма част, милиони хора, които живеят във Франция,
мюсюлмани, които все повече се радикализират. Но ако попитате мене, аз ще ви кажа, че това е съвсем друг спор и това е огромен, фундаментален политически спор. И проблема е политически. Това, че ние го интерпретираме всеки според вижданията си, е, разбира се, релевантно, но самия факт, че излиза френският президент и казва това е в името на нашата република, този човек е мъченик на републиката, дайте ги тия карикатури, ще ги прожектираме върху сградите административните във Франция. Следва реакцията на Ердоган. И излиза Ердоган. Веднага, да. Това не е спор за карикатури. Това е фундаментален сблъсък, пак казвам, за лидерството на християнския мюсюлманския свят. Това е изцяло политически проблем, според мен. Добре, аз да ви попитам, кой... автоцензурата ли ще влезе в ход? Ако не говорим за политиката, ако говорим за обикновените хора, за тези, които също така създават изкуство, създават произведения, създават сатира. Аз тук няма да съглася напълно с Георги и ще обоснова защо. Разбира се, че политиката е много важна. Сега сме свидетели как и от Пакистан до Либия налагат бойкот на френски стоки и прочие, изказването на Ердоган, който директно обвини, че Макрон е лут и трябва да се прегледа всякакви подобни неща, които сега се върнат. Това е политическата пяна, бих я нарекла. Нещата по-скоро опира до конфликт на ценности и ще се обърна към нашите реакции, тъй като следя, откакто се случи това нещо, аз следя как реагират в българското общество. Забелязах две реакции. Едната реакция е гневна, те искат да ни върнат към средновековието. Хайде сега да се разберем за кое средновековие става дума. Защото ислямската цивилизация, която започва от края на 7 век, има своя пик, културен пик между 10 и 14 век. И на тази цивилизация ние дължим страшно много. Между другото, тя в този период е една изключително толерантна цивилизация в територия от днешна Индия до Иберийския полуостров, до Испания. Тази цивилизация е дала изключително много на човечеството и тази цивилизация се отличавала с една религиозна толерантност. Така че ако ни върнат, както казват някои наши зрители, към средновековието, ако ни връщат към нашето средновекове, защото по това време Европа е обхваната от християнски фундаментализъм, който не е по-различен от сегашния ислямски фундаментализъм и действа със същите средства почти, то по-скоро би трябвало да каже, че искат да ни върнат към нашето средновекове. Втората реакция, която виждаме, да, за това не трябва да бъдат пускани никакви мюсюлмани в Европа. Тоест затваряне на границите и така нататък. Категорично и това не е така. На времето много се говориш след атентатите на Чарли Ебдо за тази амалгама, която се прави за това смесване. Не всички, които изповядват тази религия, са такива. Както не всички християни са такива. Ето днес една радикализираща се постепенно Полша забранява абортите. Какво да кажем тогава за християнския фундаментализъм от тази призма? Така че тези две, които вече са политически реакции, тези две реакции за мен са изключително неправилни, пагубни и по този начин няма да се разреши. Да, има сблъсък на ценности. Има сблъсък на ценности, само че от едната страна стоят ценностите, които с векове са трупани от най-светлите умове на света, не казвам на Европа, само на света. От друга страна стоят ценностите на хора, които нямат никакво образование, които са държани умишлено или не в нищета от своите правителства, говоря за голяма част от ислямския свят, на хора, които нямат достъп нито до култура, нито до изкуство, нито до нищо. Нито добре, до образование. Нали именно чрез образование, чрез култура се опитваме тези ценности да съжителстват заедно. Обаче от тук нататък в ежедневния живот повече някой учител ще се осмели ли това да го направи? Във Франция да. Вероятно. Да, и затова пак залагам на това, че няма да е последния път, когато виждаме такова нещо, защото със сигурност някой ще го направи. Със сигурност някой ще продължи да рисува карикатури на пророка Мохамед. Със сигурност някой младеж или не младеж ще отиде и ще го заколи, ще го взриви, ще го убие. Защото това е в ислямската, в исляма да рисуваш образа на Мохамед, това граничи с нашото идолопоклонничество. Не само на Мохамед, въобще на човешките. Да, защото човек и животно не могат да бъдат свещени в исляма. Образа на Мохамед през годините е предаван, той е идеализиран, разбира се, но той е предаван през литература,
т.е. през писано и през устно слово. Няма визуализация. И точно може би защото няма визуализация, този образ толкова мощно се е разпространил културно сред всякакви най-различни етноси. В Корана, в 9-та сура, 5-то знамение, се казва: убивайте идолопоклонниците там, където ги намерите. Хващайте ги, изчаквайте ги в засада. Разбира се, по-нататък се говори и за друго, да им простят, ако те така размислят. Но някой ще вземе това знамение от 9-та сура в Корана и ще каже на някой младеж: ето, убий го, изчакай го, точно както са изчакали френският учител. Въпросът е, трябва ли да се рисува, защото ако вземем от наша гледна точка, ако някаква група мюсюлмани някъде целенасочено започнат да рисуват карикатури на, не на Исус, защото Исус е такъв образ, който в самия му, в самото му послание има обругаване и заради нас той се жертва. Но ако вземат образа на Богородица, която е много уважаван, сакрален образ от християните, и всеки ден рисуват отвратителни неща за образа на Богородица, обругаван по този начин, тогава тази християнска част от населението, което възприема това като светотатство, като костунство, как ще реагира, питате? Може ли да каже това свобода на словото ли или не? Впрочем, това е правено. Това е правено и с Бог Отец, правено и с Исус многократно, Монти Пайтън, само да си спомни. Самите Шарли Ебдо рисуват такива неща. Именно и с Богородица е правено, но аз поне, доколкото съм чел, нямам спомен в днешно време някой християнин да е обезглавил някой мюсюлманин заради това. Нямам такъв спомен, ако греша, ме поправете. Защото имало е спорове, имало е много спорове. Да. Ако трябва да направим скока във времето отново, да, за средновековието, но да, не средновековието нашето, а точно 8 век, когато исляма процъфтява, а в Византия имаш Лъв III и Савър, който коли бес и убива хора точно за това, че рисуват икони. Именно, да. Очевидно има спор и той и между вас в момента... Не, излагаме различни аргументи и разбира се, никой няма печата на истината. На последната инстанция. Да. Обаче, да ви върна към конкретния случай. Вие говорихте за карикатурите, за изобразяването и така нататък. Учителя в час, който ги показва, ние не знаем точно какво е обяснил, нали? Думите му не знаем какви са били, но нямаме съмнение, че вероятно намеренията му са били точно да предотвратява, да просвеща насилието, да помирява различните култури. Вероятно, но друг го е възприел като провокация или като светотатство. Сега, да, тук е много важна ролята, разбира се, и на родителите. Вие знаете, че в чатове те са насърчавали и не само родители, и други съученици и прочее. Той се е получило малко като една глутница, която почва да преследва този човек. Тук задавам въпроса къде са френските специални служби, защо това не е било прихванато. Тоест, ролята на превенцията на такива радикализирани елементи, каквито несъмнено има и в България, и в Франция, и в Германия, и навсякъде, и в Америка, знаете, тази борба няма да спре така отведнъж. Ролята на полицията тук е може би не да се скупчва в центъра на града по площадите и да охранява протестиращите, ами може би да се гледа малко по-сериозно работата и такива хора да бъдат засичани и такива хора действително да бъдат екстрадирани. Добре, да, те нямат място в една култура, която те не приемат радикално. Те нямат място в тая култура. Това е семейството, родителите. Да, това не е кажем, че всички... Това е, ако говорим за този конкретен случай, да, в който Франция е дала убежище, да, на това чеченско семейство. Именно. Защото този младеж е роден в Москва, но те са, да, чеченци. Но говорим за други хора, които са родени там. Те, да, са трето, да, поколение. Да. Те нямат къде да бъдат върнати, защото те са французи. Те са родени там. И това е факт. Това е голям проблем. И това е проблема на Франция. Това е много голям проблем. И за това смятам, че това е най-вече и политически проблем за бъдеще. А самия факт, че френският президент го използва за заздравяване на своите политически устои, но това е лично мое мнение, а пък турският президент го използва за свои политически цели. Това е нещо, което сложено в голямата рамка, защото Франция и Турция спорят по всевъзможни проблеми и специално Макрон и Ердоган кръстосва шпаги не от сега, да, не е покрай този случай. Те използват този случай, който ние не знаем защо е инспириран точно в този момент, но ето нас случил се, да кажем, случайно сега.
но може и да не е. И тези двама политически лидери, единия, който иска да бъде лидер на ислямския свят, други иска да поведе християнството, те спорят още от Сирия, спорят, подкрепят различни политически играчи на либийския терен. Франция се намеси на страната на Гърция в източното Средиземноморие. Да, да, тоест, това е, картината е много по-голяма и те използват тази трагедия. Но ако, за Георги, от друга страна, ако сложим това противопоставяне в днешния свят на християнски и ислямски свят, аз мисля, че тогава ще бъде много страшно. Тогава наистина ще се върнем в едно средновековие. Аз от това най-много се страхувам. Да, би било това най-много се страхувам. Добре, да върнем за финал на разговора към културата и към образованието. Пак да ви попитам, според вас трябва ли да се внимава повече, казано съвсем елементарно. Помним и Уелбек отложи премиерата на своя роман «Подчинение». След това той излезе. Тоест, трябва ли да се внимава и в културата, и в образованието, когато засягаме тези теми? Според мен не трябва да се внимава, трябва да се учи и да се чете. Колкото повече знаеш за другия, за различния, толкова по-малко го виждаш като враг. Това е моето мнение. Да, абсолютно съм съгласен. Тук мога да споделя и в моя опит, не кой знае колко голям, но все пак съм бил преподавател и той по история също. Пък и водя предавания, така че това ми засяга двояко. При всички положения, да, човека, който се изправя пред останалите, той трябва да бъде първо много сигурен в своята ценностна система и ценности, които защитава, от друга страна, той трябва да е деликатен и внимателен. Не може, примерно, в един клас, както аз съм имал такива класове, където имам представител на турското малцинство, където имам представител на еврейското малцинство, където имам на арменското. Такива класове имах в класическата гимназия, където преподавах. Не може да не се съобразяваш с това от какви са, от какъв етнос са тези деца и как да поднасяш определени исторически събития, как да говориш с тях и така нататък. Не толкова, защото ще засегнеш, че ти си еврейче, или ти си турче, или ти си арменче, па ти си българче. Не толкова за това, колкото това е един урок по толерантност вече. Априори един урок по толерантност. Тоест, че трябва да се говори нормално, спокойно, когато има страшни неща, каквито са арменски или по-късно еврейския холокост, да, те трябва да се казват и това турче трябва да ги чува и да ги знае също. Но тези неща трябва да се обясняват нормално, със спокоен тон, без това да предизвика конфронтация. Още по никакъв начин. И без да провокираме религиозните чувства на другите хора. Да. Като спомена Георги предаване, какво да очакваме от теб в история БГ? Тази вечер една тема, която е продиктувана от нашата политика, става въпрос за предложението от ВМРО, което мина на гласуване на първо четене за промяна на наименованието на празника 24 май от славянската писменост и култура на българската писменост, славянската култура, да не знам си какво, те доста го разшириха, имаха промени, трябва да мине на второ четене. Та по този повод тази вечер ще разговаряме, ще дискутираме за историята на българските писмености и на кирилицата специално. На добър час до вечера. Георги, какво да очакваме от теб в края на седмицата? В религията днес аз се готвя за среща с архимандрит Пахоми, който е ректор на духовната семинария, защото ще говорим за Деня на будителите, а пък на 29-ти ще снимаме в Софийската катедрала Света Неделя един специален чин. След литургията се прави, защото е денят на Свети Крал. Но много малко хора знаят тази катедрала. Преди се е казвала Свети Крал, точно защото там са нетленните мощи на сръбския крал Свети Стефан. Така че това е един мистичен религиозен ритуал, който ще заснемем и ще покажем на нашите зрители. Добре, много ви благодаря за участието в Култура БГ днес. А сега се отправяме към галерия Райко Алексиев. Там се откри изложбата Невидимото. Повече за нея от Даниела Лалова и нейните събеседници. Здравей отново, Дани! Здравей отново, Шани. Да, при мен вече са професор Петър Цанев и професор Станислав Памукчиев, които ще ни разкажат повече за изложбата Невидимото. Здравейте! Да започнем, разбира се, от заглавието, което е дълго, но съдържа в себе си много важни ключови думи. Споделете ни повече. Много трудно за дефиниране понятие. То затова е невидимо, за да бъде нечетимо и за да съдържа в себе си много тайни.
някакси много спонтанно излезе тематичната територия, там където в голяма степен ние самите двамата с Петър работиме като художници. И разбира се, като едно ново и актуално поле в съвременната култура, надяваме все още недостатъчно разработено и очакващо своите нови отговори. В историята на културата, знаете, че почти всички изкуства съдържат в себе си пластове на тайната, на невидимото. Това е вечният копнеж на човека да разширява своите граници, да излиза от повседневното, от това, което виждат очите и разбира съзнанието. Има една тайна на живеенето, тайна на личността и в нейните най-гранични зони, територии, се среща някъде с тайната на Бога и това е велико изкушение. Това е родило боговете, родило и изкуството като вътрешен духовен импулс. Това са едни много всеобхватни теми, дълги, отново се обръщам към вас. Как са представени те тук в тази изложба, взимат участие 32 творци, някои от тях са млади, други от тях са вече утвърдени класици. Това е другата страна на проекта, как да бъде съставен и как да обхване максимално много гледни точки към тази необятна тема. И тук трябва да кажем веднага, че цялата трудност и спорност на проекта е в това съчетаване на хора от различни времена, от различни пространства, от работата на Николай Райнов, който в първите му опити за духовно излизане, за езотерика и теософия, до нови технологии, дигитални технологии, до тайната на научното, до сянката на изкуството, до неща, които съдържат в себе си предела на човешкото, предела на познанието и се опитват да разширят кръгозора с интуицията на художника. Професор Цанев, обръщам се към вас. Как синергират трудите на най-младите автори с тези, които познаваме от много по-отдавна, тъй като професор Памукчиев започна разговора, да го продължим с вас? Това е част от ентусиазма на този проект. Много от участниците, които разбраха, че ще бъдат редом до такива имена като Жорж Папазов, Николай Райнов, бяха още по-ентусиазирани. Аз тук искам да кажа, че този проект е една много успешна колаборация между различни поколения. Без да сме търсили този ефект, се оказа, че има представители от всяка генерация през 20 век, от всяко десетилетие. Художници, които са родени, носят своя мироглед, своето светоусещане и всички те се впуснаха по един изключително сериозен начин. Искам също така да кажа, че когато казвам, че това е много успешна колаборация, имахме изключителна подкрепа от страна на Съюза на българските художници. Тук непременно трябва да се подчертая ролята и на една частна галерия и колекция на галерия за съвременно изкуство плюс 359 и на нейния собственик Владимир Илиев, които също вкараха много ентусиазъм в този проект. И казвам го не случайно, защото в момента сме в света, в който всеки говори за затворени сектори, производства и така нататък. Мога да кажа, че съвременното изкуство по дефиниция още не е отворено като сектор. То е в състояние на перманентно изчакване, бих казал. Така че този проект защитава българското изкуство изобщо през последните 100 години, но той е в защита на съвременното изкуство, на най-младите автори, които поеха риска да се представят тук в тази ситуация, в тази много сложна изложба, с този много предизвикателен контекст и тема, за която преди малко професор Памукчиев говори. Аз отново се връщам и към темата за невидимото. Тук-то под една своя форма става видимо. Защо е важно според вас да говорим за него, да става акцент, независимо дали има това продължение на заглавието или остава само невидимото? Защо? Невидимото взема много голяма зона. Ние не я мислиме и не я говориме. Ние не знаем защо и как живееме, но живееме, просто живеем. Ние сме оградени от видимост. Тази видимост
на сетивата е детерминирана. Ние виждаме само определен сектор, само част от цялото, но имаме изначално любопитство към това, което е още. Теодор Адорно говори за изкуство, че има изкуство само тогава, когато то успее да разшири сетивно и надсетивно и свръхопитно света. Какво е това всъщност? Не знам дали си даваме сметка, че видимото е пълно с невидимо. Появява функцията, ролята на художника да отвори още малко, да даде още малко очи, още малко сетиво, да създаде, да визуализира невъзможни неща. Това, разбира се, е свръхпретенция, но затова е толкова интересно. Тази тема за видимото и невидимото, тогава ни оставяме и на зрителите да дойдат сами тук в пространството на галерия Райко Алексиев и да разгледат изложбата, което може да бъде направено до 25 ноември. Шани. Добре, Дани, много ви благодаря. Ние продължаваме тук в студиото с Култура БГ и културните акценти за днешния ден. Предложенията ни започват с кино. Тази вечер може да гледате ирландския филм «Ето ги младите мъже» на режисьора Йоан Маккен, част от кинолитературния фестивал Синелибри. Това е историята на тинейджерите Матю, нихилистичния Рес и обезумелия Кирни, които напускат училище, но се оказват приклещени в суров социален вакуум, където алкохолът и наркотиците вещаят тежки деяния. Първото лято от дълго очакваната им свобода преминава в безпаметно вилнеене и брутално трупане на опит из улиците на Дъблин. Докато се шляят без цел и посока из града, захранвани от дрога, алкохол и мрачни фантазии, тинейджерите се опитват да избягат от реалността, която презират. Във филма се изследват перспективите пред днешното младо поколение, както и трудностите, с които всеки от героите се среща. Началото на прожекцията е от 19 часа в кино Люмиер Лидъл. Ако сте във Варна, на сцената на драматичния театър Стоян Бъчваров ви очаква спектакълът «Драконът» под режисурата на Явор Гърдев. Политическата комедия, написана от Евгений Шварц през 40-те години на миналия век, разказва антисентиментална приказка за възрастни без щастлив край. В условията на общество, обхванато от примирение и стокхолмски синдром, диктатурата непрекъснато се повтаря, макар и да мени облика си. Началото на спектакъла е от 19 часа. Понякога по-много се обичахме, понякога по-малко. Поезията оживява тази вечер в столичния София Лайф Клъб с проекта «Поетите Лайф», които за по-малко от 2 години успяха да въведат нов начин, по който изкуството да достига до публиката. В него популярни български актьори препрочитат стихове на някои от най-обичаните български автори, сред които са Христо Фотев, Никола Въпцаров, Христо Ботев и Борис Христов. Началото е в 20 часа, а вратите отварят в 19. Естествено, в такива случаи усмивката ми малко да е стъклена. Култура БГ остава да видите. Невидимото в галерия Райко Алексиев. Изложба събира 32 български художници. Романът «Опитът» на Русана Бърдарска. Връчват нова литературна награда на името на Йордан Радичков. Кой е победителят? Останете с нас! Изложбата «Невидимото» вече видяхме. Сега ни предстои среща с Русана Бърдарска по повод нейната книга «Опитът». Представянето на книгата ще бъде утре вечер в София, в клуб «Перото», а в сряда в Пловдив. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Извинете. Русана Бърдарска живее и работи в Брюксел близо повече 20 години. Работи в Европейската комисия и освен това пише. Това е втората ви голяма книга. Първата се нарича «Шест тъжни разказа», един весел и плюс един интерактивен с това закашливо заглавие. Но ето я опитът, тази голяма, огромна по обем книга. Кои са основните и важните теми, които споделяте със своите читатели тук?
Много е трудно да резюмирам темите. Както Силвия Чолева отбеляза, това е една относително не много кратка история на всичко. Книгата наистина е много амбициозна, защото се опитвам да положа опита на отделния човек в опита на човечеството. Да обхвана всички литературни жанрове също така. И още нещо, така, и много важен опит, който съм опитала, е да вкарам науката, публицистиката, реалното, нали, жанровете на реалното в художественото, тъй като науката и така измества, навлиза в територии, които преди това бяха обитавани от религия, от философия, от естетическото. Така че литературата не може да остане някак си глуха за тези, за новия мироглед на новия човек. Така че книгата представлява един идеологически синкретизъм, нов тип. И като говорите за съвременния човек, много въпроси си задаваме. Вие също ги задавате и като автор, и като човек. Но кои са най-трудните в момента въпроси? Имаме ли общ проект за идея за някакво общо благоденствие, индивидуалното и общото, как ги съчетаваме? Питам ви, защото знам, че това са някои от темите, които ви вълнуват. Да, аз разсъждавам много за поколенията и стигам до извода, че за първи път бъдещето на нашите деца е като че ли по-лошо от нашето бъдеще в миналото. Това бъдеще, което ние сме имали. По принцип, бъдещето е конструкция, нали, за нещо идеално, за някакъв обществено-социален идеал, към който обществото и отделният човек се стреми. Но в случая няма такъв общ идеал, като че ли спасението, предвид затоплянето на климата, предвид глобалната така катастрофичност, която се очертава в, и то в съвсем непосредствено бъдеще, спасението придобива като че ли очертанията на най-важния идеал за бъдещето. Първо трябва да бъдем спасени и след това да мислим на къде върви човечеството и на къде върви отделния човек също. Книгата ви излязла от печат през април месец. Точно На 13 март петък. На 13 март. Петък. Всички помним този 13 да. Март. Но тогава имахте ли, и докато пишехте, имахте ли усещане за тази екзистенциална криза, както вие наричате, която се задава, или след политическата, с която също говорите, не се очакваше такава криза? Никой не очакваше това, което се случи, но в моята антиутопия или антиутопия, зависи кой как чете текста, разглеждам така няколко сценария за бъдещето на човечеството, където тръгваме от, нали, големия проблем с затоплянето на климата. И реализира се не този сценарий, реализира се сценария на друг филм. Имаше един филм «Зараза» преди години. Но пандемията очерта някои промени, за които всъщност съм писала. Първо, света стана виртуален, хората престанаха да пътуват. Визуалното и изобщо виртуалното доби много по-голямо значение от личния контакт, от непосредственото общуване с другия и с физическата реалност. Също много важно отражение има това върху икономиката. Значи от негативна гледна точка, нали, знаете, навлизаме в една много страхотна икономическа криза, но пък въздухът е по-чист. Така че има, да, антиутопията, даже някои критици четат този текст като един вид оракул, като едно предвиждане на бъдещето. Не смея да вземам чак такива пози, но да, книгата по някакъв много органичен, даже ако искате, начин се свърза с пандемията и с кризата от излизането си. Очакваме от хората, които създават изкуство, понякога не само да предусещат кризите, но и да ни начертаят пътищата за излизане от тях. Вие лично и като писател, какво усещате? Какво виждате в бъдещето? Или бихте искали да видите?
Аз не искам да пак да вземам позата на някакъв оракул и особено на лош вестител. Питам ви като човек, който живее, работи в Брюксел, но новините са свързани с Белгия, затягане на мерките, както и в други държави. Да. Мене занимават и други въпроси. Например, за умирането на езиците, с притъпяването някакси на съзнанието, с тая този всеобщ устрем да сме щастливи сега и тук. Някакси съзнанието се упростява, да не употребявам други думи, с което богатството на езиците умира. Аз работя се пак в преводаческа служба. Езика ми е нещо много, работя с езика. Ние скоро няма да имаме нужда от превод, защото машините прекрасно ще превеждат този упростен език, все по-упростен език, на който общуваме. Ще пишат ли книги машини? И това съм предвидила, да. Много интересни книги, може би, ще пишат нашите машини. Иначе като бъдеще, бъдещето не е розово, не е хубаво според мен. Вървиме на... Да, на много... И най-страшното според мен е, че това няма да е в някакво необозримо бъдеще. Това е бъдещето на нашите деца, които науката обещава, че ще живеят 100 години. И това много така ме плаши мен лично, че много близо. Смятате ли да пишете скоро и какво бихте написали? След такава книга, която, нали, уж всичко съм събрала, един опус... Да, имам планове. Дали ще продължение, просто ще продължа да опитвам в същия този нов жанър, който съм създала, или ще по-класически опит в така и по-класически жанър. Времето ще покаже. Още една тема, която ви вълнува, феминизмът. Има ли място в момента за феминизм, докато говорим за всичко споменато до този момент? Изобщо това тема ли е? Оказва се, че защото... В книгата има много силна феминистична линия и пак, може би, трябва да поясня, че това е един екзистенциален феминизъм. Поглеждам, нали, женската тема от екзистенциална гледна точка. Нали, жената как преживява екзистенциалната проблематика. Времето, смъртта, природата и така нататък. Но същевременно има и така много публицистичен и много съвременен пункт. Нали, има там една история на поколенческа на изнасилването и същевременно, нали, дъщерята, която е в кампанията Me Too. Тоест има и съвсем пунктуално съвременно звучене, освен така по-философските размишления. Добре, много ви благодаря. Пожелавам ви на добър час. Благодаря. И в представянето на книгите. Нека да кажа, утре вече. От колко е в Перото? От 6:30. 18:30 в Перото в София. Марин Будаков ще представи книгата. Марин Будаков ще представи книгата и на следващата вечер в Пловдив. Благодаря ви. И аз ви благодаря. А ние продължаваме с една изложба. Тя е на архитект Богоя Сапунджиев, който отбелязва своята 90 годишнина с голяма ретроспективна изложба в клуба на архитекта. Нека да видим. Един архитект, влюбен в киното. Това е Богоя Сапунджиев, а творческата му биография е впечатляваща. Реализирал е над 100 филмови и телевизионни сценографии, още толкова театрални, концертни и оперни спектакли. В него няма поза и суета, а времето сякаш му помага и сега да разказва интересни истории за живота и киното. Например, за филма «Хана Спарух». Когато се понесе слух в киноцентъра, че ще правим филм за Хана Спарух, всички настръхнаха и казаха: не се хващате с този филм, защото който се хване с този филм, няма да излезе жив и здрав от него. Людмил Стайков каза: почваме Хана Спарух, художник ще бъдеш ти, подявка на телевизия. Той вика: ако трябва, от сега ще спрат Златния век, ще направим филма и след това ти ще продължиш. И филма Златния век ще си продължи. Когато се зададоха византийската войска отдолу към крепостта на прабългарите, те вървеха в редици, разбира се, в съответните униформи. Даже аз се впечатлих от това,
И викам, не може да бъде толкова много народ. А те беха мобилизирани от 4 окръга, военна мобилизация, облечени от нас в византийски дрехи и строени и вървеха към крепостта да я превземат. Това беше незабравима гледка, понеже беше извършена военна мобилизация на младежи и на мъже въобще на 4 окръга и всички се беха струпали в село Рибен, което е в северна България и така да се каже близко до Дунава. Румънската администрация се оплашила от това и помислила, че ще почне война. Роден е в Панагюрище, завършва архитектура в Москва, а по призвание е художник. Повече от 40 години е постановщик в студия за игрални филми Бояна, а след това и в Българската национална телевизия. Филмите, които е направил, са много. Духана Спарух се нареждат Златния век, Селянин с колелото, Най-добрият човек, когато познавам, Топло и още много други, заедно с 60 театрални постановки и 4 опери. Когато постъпих в студия за игрални филми, студията беше в сегашната сграда на телевизията, тук, много близко, а киноцентъра още не беше готов. За киноцентъра може да се говори твърде много, но за мен пък, моето отношение към киноцентъра е такова, че аз там започнах една много, много, много красива творческа работа. Малко хора знаят, че Богоя Сапунджиев за всяка изложба представя и нова книга. И тази направи изключение. Стихосбирката е нарекал «Земя за винаги». Има още 14 книги за деца и 7 с поезия. Много награди и отличия получил през годините академик Сапунджиев. А сега ни наблюдава с усмивка и вероятно рисува нови филми някъде между София и Панагюрище и продължава да пише поезия. Миналата година отбелязахме 90 години от рождението на Йордан Радичков. Тази година за първи път беше връчена литературна награда на неговото име и това се случи в събота. Сега тук в студиото една от наградените, Зорница Гъркова, трета награда. Здравейте, честито. Здравейте, благодаря. Приятно ми е, че сте тук. На мен също. Както е инициатора за създаването на този конкурс и тази награда, Горан Атанасов, който освен това е председател на Комисията по култура към община Берковица. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. И аз се радвам, че сте тук. Първа награда получи Деян Енев, втора награда Пао Миранчев, трета награда Зорница Гъркова, заедно с Йорданка Белева, председател на журито Георги Господинов. Разкажете за създаването на тази награда. Нали, това е фактологията. Вие сте били на място на събитието. Сигурно е било вълнуващо, особено в това трудно лошо време. Но ето Йордан Радичков, награда за разказ. Да, наградата се връчва за първи път. Тя е награда за сборник с разкази. Оказва се, че когато ми хрумна идеята да създадем награда на името на Йордан Радичков в Берковица, се оказа, че няма такава награда в България, която се дава само за сборник с разкази, издаден през последните 2 години. Учредихме наградата 2019 година с единодушно решение на Общински съвет Берковица. И започна дългия процес по работата на сформиране на жури, подготовка на програма, разгласа и така нататък. Но всъщност това се оказа един много, много хубав и много, много удовлетворен лично за мен процес, тъй като ме срещна с изключителни автори. Колко автори заявиха желание да участват? Да, освен тези 10 книги, които съм донесъл тук на номинираните автори, това са отличените книги, общо в конкурса участваха тази година 53 автори, което е една много сериозна заявка, че в България литературата, съвременната българска литература е в много добро здраве. Има поле за изява, има издателства, които публикуват не само утвърдени автори, но и по-млади.
Да. Може да покажете, ако искате... Да, това са отличените книги. Първо да. Място вие отказахте. Голямата награда е за Лала Боса на Деян Енев. Втората награда получи Палми Ранчев с книгата Тази вечер нищо не е случайно. Палми Ранчев, за съжаление, не успя да дойде, тъй като той живее в Испания. И това е също една друга хубава тенденция, която ние видяхме, че има много автори, които пишат извън България, но пишат трогателно и от сърце за България. Третото място на Зорница Гъркова с сборника с разкази Те никога не казват. Тя е тук, Зорница е тук. Кедер на Йорданка Белева. Една малка книга, но много дълбока по значение. Книга, която наистина те кара да отрониш една сълза и да предизвика в теб катарзис най-малкото. Дадохме и две специални награди. Едната отиде за Антония Апостолова, за сборника и с разкази Потъване в Мъртво море. Антония също живее в Холандия и не успя да дойде, за съжаление. И още една награда, тя е награда, която Георги Господинов е нейн кръстник, тя се казва Свире по настроение и се връчва, и т.е. връчихме, защото до година не знам дали ще има и дали ще връчим, за сборник с иронично-сатиричен поглед към света. Тя е за Велина Минкова и Бразилски храст. Велина успя да дойде, тя живее в Париж и беше в Берковица за награждаването. Трудно е да се пише на чужд език, но е хубаво, когато казвате, че български автори, живеещи извън България, обаче пишат за България. Да. Вие за какво пишете, Зорница? Книгата е публикувана през декември. През декември. Миналата година. Издателство Фама. Издателство Фама не е първата ви книга. Не е първата. Дебютната беше публикувана от университетско издателство през 2013 година. Аз пиша за бъдещето. Пиша за изненадите, които човека преживява в срещата си със света и за необичайните феномени на този свят. Кои са те за вас? Кои са темите? Природата, загубата, смъртта. Опитвам да вляза в психологията на героите си, така както може би както аз гледам на света. И добре, стана дума колко много автори са заявили и са участвали в конкурса. Много трудна форма. Нали? Ние не можем да разкажем, да си говорим за някои от вашите разкази. Или няма как да се преразкаже един разказ, който е по-кратка форма и много трудна също време. Наистина краткият кратък разказ е трудна форма и... Да, има и по-дълги разкази. Аз самата смятам, че пиша по-дълги разкази, не пиша ултимативно къси разкази. Или това, което в западната традиция се нарича long short story. Но като цяло разказа е трудна форма, да. И е предизвикателство. Така че е прекрасно, че вече има и такава награда. Казвате с боязън, че за сега има, за първи път има, но не знаете до година дали ще има. Не, казах, че наградата Свире по настроение, не се знае дали ще бъде връчена, тъй като не се знае дали ще получим книга с такъв поглед към света. Но само ако ми позволите да допълни малко, Зорница, разказа наистина е една много трудна форма, но тя през годините остана в сянката на романа, остана пренебрегната. И с тази награда ние всъщност правим точно това, обръщаме прожектора към късия разказ, към сборниците. И от една страна, от друга страна, разбира се, пазим паметта на Йордан Радичков, който трябва да бъде препрочитан отново, защото аз така мисля, поне в неговите книги, човек може да открие всичко за света или поне всичко от последните 1000 години, което се е случило. Казвате да бъде предпочитан. Ние винаги си говорим за всички негови читатели, за Йордан Радичков с уважение и обич. Кои бяха другите членове на журито? Другите членове на журито, както вие отбелязахте, председателя Георги Господинов, професор Инна Пелева, Силва Хачерян от Министерството на културата, защото конкурсът се организира и с представител от Министерството на културата, и професор Вера Ганчева, която, за съжаление, напусна през месец юни миналата година.
За съжаление, да. Всъщност тази година ме поправя продуцента и наш колега Николай Колев. Да, светла и памет и на нея. Толкова много издания, толкова много български автори, толкова много различни гласове и теми. Какво виждате, като погледнете към бъдещето на българската литература? Просто ми към двамата. Защото факта, че имат толкова много... Аз ако мога да започна, това, което на мен лично ми прави впечатление, е, че все повече хора се обръщат към късата форма, към късия разказ. Да, вие казахте, това е наистина много трудна, много майсторска форма. Но самия факт, че толкова много хора издават книги, толкова много хора се занимават с такъв процес, какъвто е литературата. А всички знаем, че литературата е едно самотно занимание. Дава един такъв добър знак, че съвременната българска литература се чувства добре, че е в кондиция, че е в добро здраве. Вие като писател мислите ли така? Не мога еднозначно да отговоря на този въпрос. До някъде съм съгласна с Горан. Смятам, че трябва да се пише, трябва да се пише повече, за да могат да се обособят някакви теми, нишки, от които българската литература да влезе в краки с някои други световни теми. Мисля, че по определени пунктове тя изостава, в определени теми изостава. Няма да ги посочвам сега или да ги изброявам. Може би само като пример феминистичната литература, такава каквато я познаваме на Запад. Тук България те първа предстои да се развива според мен, особено по отношение на прозата. И смятам, че трябва да се пише. Въпреки динамиката на времето и самотата на това занимание, все повече хора трябва да търсят гласа си. Един последен въпрос към вас. Имате ли поглед към някои от другите книги? Чели ли сте? Коя бихте споменали? Коя ви е на сърце? Ами не, нямам широк поглед върху цялата номинирана селекция. Познавам Лала Боса на Деян Енев. За съжаление, те първо предстои да се запознае с някои от другите сборници. Добре, много ви благодаря. А вие? Аз бях член на журито, така че познавам всички книги. Вие сте също този глас. Да. И само ако имаме минутка, да кажем и за останалите номинирани книги, които всъщност не попаднаха в наградите, но бяха отличени. Това са едни много сериозни книги. Константин Петров, Овци на пеперуди, Иван Сух Иванов, Хендрикс и още Свобода, на Соня Тодорова, Незнайните образи хорски и на Пламен Антов, Голямо червено слънце, Самотни електрически светлини. Нека хората да потърсят тези книги, защото си заслужава удоволствието. Много благодаря за съвета и мисля, че точно с тази минутка приключва нашето предаване. Времето за разговор изтече. Много ви благодаря. Благодаря за хубавите книги, които донесохте тук. С това се разделяме. Останете с програмата на БНТ 1.